1956 година излезна от печат книгата «Изгубеният космос» на един от участниците в проекта Аполо, доктор Едуин Райс, в която той потвърждава, че по времето на полета на Аполо 17 американските астронавти са влезнали в конфликт с обитателите на Луната. Ето какво казва Едуин Райс. Пътешествайки по повърхността на Луната със своя ровър, те срещнали куполообразно съоръжение с диаметър около 3 ярда. 3 ярда са 2 метра 745 метра в диаметър, от което изведнъж се изсипали близо дозина 12 ръкообразни същества. Съществата не направили опит да атакуват лунохода, но ровъра престанал да се подчинява на астронавтите. Ситуацията започнала да става напрегната. И в същото това време те чули ясен звучен говор по вътрешната звукова линия, която ги свързвала с контролния космически център в Хюстън. Този разговор бил получен и преведен в Хюстън, тъй като самите астронавти естествено не владеели в необходимата степен и обем от думи латинският език, за да могат да водят диалог с ръкообразните същества от Луната. На астронавтите било заявено, че те са нахлули на чужда територия и сега следва незабавно да се приберат обратно на Земята. Селенитите отхвърлили опитите за преговори и само повтаряли своята заповед предложение, след което контролът над ровърът се възстановил и астронавтите побързали към лунния си модул. Ето, следващите 10 изречения са вече цитат, който е на комисията на НАСА, заедно с правителствени ръководители, които са преценявали как да се действа в съответната ситуация. Съществуването на цивилизацията на селенитите веднага било обявено за държавна тайна на Съединените американски щати. Било преценено, че ако се разпространи информацията за съществуването на такава извънземна цивилизация на Луната, това би довело до непредвидими социални последици, дори до разпад на апарата на държавната администрация. Известието за присъствието на някаква свръхразвита извънземна цивилизация, намираща се съвсем близо, може да предизвика обществена паника, страх и във всички случаи комплекс за непълноценност на земната раса. Завръщането на астронавтите на Земята преминало успешно, но възникнал въпросът: какво ще става по-нататък? С кого са се срещнали всъщност те на Луната? С истински селенити, с пришелци от други светове или с руснаците? Поначало последното предположение се сторило най-вероятно за ръководните среди на правителството и НАСА. Навярно руснаците са създали на Луната секретна колония от автомати. Анализът на обращението на селенитите показал, че то не е било произнесено от глас на човек. Звукът бил машинен. Бързо подготвили разузнавателен апарат Лунен скаут, когото изстреляли тайно към Луната през пролета на 1973 година. Спускаемият апарат на станцията извършил кацане близо до мястото на прилуняване на Аполо 17. Скаут се отправил към познатото място, орбиталният ракетен комплекс се издигнал на висока лунноцентрична орбита и започнал да наблюдава повърхността на Луната, използвайки разузнавателна апаратура, която използвали за разузнавателни цели над Земята. Скаут не достигнал до местоназначението. По пътя връзката с него била прекъсната. Орбиталният комплекс предал на Земята закодиран сигнал. Кацането на Луната е забранено. Доказателство за силата ни ще последва в 15 часа земно местно време по Гринуич и били посочени координатите на точно определен терен в един от американските защитени национални паркове. В определеното време наблюдателите очаквали всичко възможно – пожар, взрив, буря, но се случило нещо съвършено друго. На площ от 4 хектара в парка всички дървета отначало загубили листата и малките си клончета. След това
големите клони и листата им и накрая останали само голите мъртви стволове на дърветата. Експертите решили, че са станали свидетели на използване на гравитационно оръжие. Наложило се да признаят извънземния произход на цивилизацията на селенитите. И още това, че самата близост на тази лунна цивилизация може да се превърне в несъмнена заплаха за Земята и земното човечество. Аналитиците от различни ведомства започнали да разработят сценарии за междупланетарния конфликт. И всички дошли до мнение, че сблъсъка трябва да се избегне задължително, на всяка цена и с всички възможни средства. Поведението на селенитите ни позволява да предположим ето какво. Това е цивилизация от затворен тип, не стремяща се към установяване на контакти и е готова да отстоява своята територия с оръжие. Доколкото тя е развита е неизвестно, но способностите, показани от селенитите, ни принуждават да процедираме с пределно внимание. И на първо място по важност никакви провокиращи действия. И американците изоставили Луната. Обаче бил необходим убедителен предлог за сваляне на лунните програми и те бързо го открили. Луната не представлявала никакъв особен интерес и да се харчат за нея пари на данъкоплатците е съвсем ненужно. Това е било официалното обяснение, защо се прекратяват лунните програми на НАСА. Едновременно с това били осъществени контакти с руснаците. Изяснило се, че и те са се сблъскали с проблема на селенитите. Експерименталният полет Аполо-Съюз, проведен през лятото на 1975 година, е имал и политическо значение. Двете космически държави показали, че те са готови за съвместни действия при възможна външна заплаха. Едуин Райс има репутацията на сериозен човек, който не е склонен към разпространение на недоказани загадки. Косвено доказателство на неговите думи се явява фактът, че след 1975 година и Съединените американски щати, и Съветският съюз закриват своите лунни програми без много обяснение за причините, довели двете свръхдържави до това решение. Съвременното развитие на икономиката и технологиите в двете страни е позволявало да се поставят за решение много по-крупни задачи от тези за изследването на лунната повърхност. Колонизацията на Луната – това е достойна задача за 21 век, но за американското правителство, което без да му мигне окото харчи десетки билиони долари във военната кампания в Ирак, появата на такава необяснима стиснатост, когато става въпрос за възобновяването на лунните експедиции, е просто странна. Необяснимо е и мълчанието на руското правителство по въпроса. Тази странност става напълно обяснима, ако свидетелствата на Райс се съпоставят с тези на руските участници в лунните програми и се реши, че те са достоверни и безспорни. Кои са тези селенити? Защо те общуват с земните правителства на мъртвия латински език? Заради политическа неутралност, да не показват предпочитание към съществуващите днес страни и говорими езици на земята, или те са имали в миналото контакти с съществувалата Римска империя и следователно са имали и имат възможност да посещават без проблеми земята. Дали древноримската, а преди това древногръцката митология в своите основи не са имали действителни реални събития и божествения пантеон да се състои от представители на развити извънземни космически цивилизации, които са били обявявани за богове, които са слезнали на земята. А загадките в митологиите на древните индуси, шумери, асирийци, вавилонци, перси, египтяни, инки, майи, догони и другите древни народи, какво да кажем за тях? Какви ли отговори ще получиме? Дали тяхни представители не се намират сред нас и сега? Тогава възникват следните два въпроса. Първият. Не се ли проявява съвременната земна цивилизация заради своето самомнение за превъзходство като твърде безгрижна? Ние с пълен глас заявяваме на цялата Вселена за себе си.
Милиони предаватели всеки ден излъчват във всички посоки, в това число и в космоса, разнообразна информация за нашата цивилизация. Рано